Така, здравейте всички, отново. Искам да ви покажа. Това е от драгата, от миньорския мъх, колко материал излиза от 3 промивания. Виждате почти цяла пълна кофа. И за да не прибирам това вкъщи, сега ще ви покажа как мога да си го сепарирате. Сложих 2 шпатулки и спрях, тъй като се показаха хубави златинки. Умишлено спрях, за да ви покажа как може този целият материал да го намалите изключително много с Хикс 250, като не се притеснявате, че ще изпуснете нещо. Просто работите по-бавничко, тъй като тук е само тежка фракция, само магнетит. Има и пясък, но повечето е само тежка фракция. Това е, пак повтарям, от миньорския мъх само. От гумената част я измихме в друг съд. Така, както ви казах, само подавайте по-бавно материала, за да има време да почиства оличето. Значи това количество, което е кофата, ще го свалите 20-кратно и ще приберете на дъното 2 пръста материал от олечето. Като същевременно ще приберете абсолютно цялото злато, без да се притеснявате за пропуск. Парче олово, виждате къде се спря още в началото. Значи работили сме днес, да кажа пак датата, 2 април. Дойдохме към 3:30, докато разпънем цялото оборудване. Работили сме не повече от час и половина, максимум 2. Но тъй като, защо промихме 3 пъти драгата, първия път, защото ни гръмна маркуч и като спрат водите, трябва веднага да промиете. Знаете, не трябва да пускате отново помпите, без да сте промили драгата, когато ви се случи нещо. И гръмна ни маркуча, затова първия път. Втория път пак се скъса напорния маркуч. И затова спряхме и втория път. На третия път вече, защото трябва да си ходим. Иначе това нещо нямаше да е толкова материал, щяхме само веднъж да промием драгата. Ще да е 3 пъти по-малко. Ако нямахме проблеми, естествено, но проблемите да знаете, че когато работите с инжектори, драги, маркучи, помпи, има много неща по веригата, които могат да ви издънят и да ви провалят излета. Така че винаги трябва да ходите подготвени за всичко почти. Не може да носите резервни драги, резервни помпи, но може да се подготвите с резервен маркуч, резервни скоби, бензин задължително и така. Нещата, които могат да ви издънят по веригата, трябва да си ги имате приготвени, за да може, знаете, някой път се бият много километри, за да се иде до дестинацията, която желаете. И не е желателно да ви издъни, например, една скоба, да нямате резерва, да се прецака тази, която ползвате. Злато взе да се открива.
гумената част, пак да ви кажа, промита е на друго място, в друг съд. Това е само от миньорския мъст. Значи да кажа нещо, ако тази кофа трябва да измиете с легенче и да не пропуснете нищо, не знам дали ще ви стигне живота, да няма да се окаже кратък. И затова не се мъчете с легена, легена много се пропуска с него. Показвам ви един добър вариант как може да си намалите материала и то с сигурно средство улейчето. С легена, ако трябва да го променя, наистина няма да стигне сигурно живота. А и да стигне, много ще съм се изнервил преди това. А загубите ми ще са огромни. Винаги изплаквайте тази кофа, която ви съда, който държите материала до дъно хубаво. И сега вече трябва да поизчакате, за да може да се поизчисти улия. Сега искам да ви покажа, злато вече почна да се показва. Вижте колко много части от ограда пак, хел. Значи така като го оставите, вече знаете, че около след 10 на минути отпред ще е почти чисто златце. Има едри листички, виждате. Но така като гледам общо взето, резултатът не е задоволителен. Нали, има количество, но цялата тази техника, сурнето, нали, има се на предвид, че не сме работили много, час и половина не е много време. Но и златото, така като гледам, не е много. Така ще го оставя да се поизчисти олечето и след малко ще ви покажа как да го промиете, за да ви покажа колко материал че е останало от него, не е цяла пълна кофа.